Защо вашата роза може да не цъфти? Единият вариант е, има вредители, които са и са взели толкова много вече самото стъбло, листа, всичко, че няма как да накарате самата роза, просто когато има толкова много. Сега да има нормално да цъфне, но ако има прекалено много и вие не я пръскате, тя няма да ви цъфти. Когато пресадите розата, не очаквайте в рамките, защото сте и сложили нова почва или ново място, в рамките, примерно на една седмица, тя да цъфте се едно, сте сложили някаква магия. Няма да стане. Просто ви го казвам, няма да стане. Нещо, което е 2 седмици, 3 след пресаждането, оставите да свикне, да се аклиматизира, нали? Нещо, което розата обича е поне 6-7 часа слънце. Но също така на място, където има слънце, не обича да има, познайте какво, вятър. Розите са едни от растенията, които не обичат течение. Като изключим мини розите, тъй като те са тази е мини роза, тъй като те са по-ниско в земята, горе-долу траят, но ако говорим за нормални градински рози, хора, препоръчвам ви, не прекаляйте с розите. С течението. Имам предвид. И с розите, защото не е хубаво да са нагъсто. Колкото по-нарядко са едни растения, повече цъфте ще ви дадат. Говоря от типа рози. Така. Другото, което е, колкото е полезен един дъжд, толкова и вреден е. Ако гледате рози в саксии и това ви са едни от най-любимите цветя, не оставайте розата ви да е вали дъжд. И сега ще кажете на тя в градината, той. Градината е едно, защото тя свиква с едни условия, в саксия е съвсем различно, защото тя свиква с други условия. Разбирате ли? Не може да сравните едното с другото. Така че съвета ми е, колкото я оставите повече на слънце, дадете и аклиматизация, торете с тор за рози. Не ми слагайте хора тор и за цъфтящи. Не ми слагайте тор, зелена тор или пък тор за листа, защото ще ви изкарва и така само листа и няма да ви цъфти. Сега в момента, края на май, почвайте да подхранвате розите, да може да имате цъфтеж. Даже на някои хора вече им цъфтят розите. Ето е моята, вижте коя е голяма. Излиза постоянно издънки. Другото, което е подрязване. Есенно, нали, по принцип се подрязва додолу. Само че аз никога не подрязвам додолу, а подрязвам само връхчета зимата, когато дойде. Розите зимуват и тогава не се тури. Не правете моята грешка зимата да турите рози. Първото, което. Второто, което е, ако вие турите зимата и не дадете период на покой, тя на пролет или лято няма да ви цъфне. Така че съвета ми, който ви давам, е така ви въртя, за да може да видите от всички страни. Ето. Ето я. Просто зимата, освен вода и то много рядко, оставете я просто. Оставете я както и както сте ви. Оставете ги. Те рано или късно те сами ще си тръгнат, ако ме разбирате. Другото, което е подхранването, както казах, тор за рози. Разтворете си една капачка тор за рози в една лейка вода или в такова шише от 2-3 литра някъде и полейте. Другото, което е за мини розите. Има хора, включително и себе се слагах преди в това число, където купуват роза, и защото, нали, четат, ама тя е дълбока коренова система и от някаква ми роза
слагате в една саксия, все едно ще има, не знам, все едно човек ще засаждат вътре в тази саксия. Пушете постепенно. Видяхте мема, пак е толкова голяма саксия, но не чак толкова голяма. И след това вече я присъдих в съндък. И от съндък вече ще я пресадим в съндък и така. Просто постепенно и дайте място. Не дайте веднага едно голямо, защото ще расте на корени и листа, а буквално няма да имате цвят. А вие гледате едно растение, ако е цъфтящо, с цвят, нали? Другото, като е за цъфтящите растения. Сега е момента да почнете да турите розите, ако вие ги турите. Сега е момента да почнете да турите розите за цъфтеж. Така че действайте, покажете. Ако нали, се занимавате професионално малко повече, защото гледам видеа, освен моите българските, много малко ютубъри качват за цветя и как ги отглеждат. Ако отглеждате рози, давам ви идеи да почнете да качвате за рози малко повече информация. На мен лично като човек, който първа се сблъсква с рози, айде не първо, но за втори път, ще ми е интересно да чуя малко повече информация, нали? Нещото, което иска да ви кажа е пръскайте розите с тепеки. Това е с вода. Тепекито. Розите, пак ви казвам, вредителите могат да ги изпият и да не остане нищо. Тъй като забелязвам, вижте. Оп. Вижте къде е изядено. Оп, оп, оп. Айде сега да я защитим малко. Но иначе розата ми е перфектна. Този път се задържа. Подарък ми от моя бивши приятел. Много се хареса. И ви казвам точно при тези условия, които слушате в момента. Нищо по-различно не правя.